Здравейте! От практиката си виждам три основни причини за неочаквано и необяснимо напълняване на жените, като доста често повода за посещение при мен е именно промяна на теглото без някаква промяна на начина на живот. И така, коя е първата причина? За мен първата и основна причина в момента за напълняването това е стреса и съответно депресивните състояния, които и СЗО и изобщо статистиката поставя на много високо място в съвременния начин на живот. Това предизвиква едно емоционално хранене, съответно лечение към вредни, така наречените вредни храни и повишаване на кортизола, което може да е хронично. Това да предизвиква повишаване на глада и съответно емоционалното хранене и глада. Те просто създават един порочен кръг, при което без някаква видима причина се увеличава количеството на храна и се получава напълняване. Има и друга причина. Организма в чисто емоционален план, неговата защитна реакция при стрес е да натрупва. Да натрупва, защото това е неговия начин да се защити. Така че емоционалните състояния, които са дълго време присъстващи, някакви потискащи емоции, стрес в къщи или на работата, са една много сериозна причина, над която би трябвало да се замислим. В този случай, за съжаление, антидепресантите няма да помогнат, защото напротив, те създават предпоставка за повишаване на теглото. Всъщност, може би и друг вид таблетки, да, ще помогнат, когато имаме лечение с хомеопатия, с алтернативни методи, като бахова терапия, шуслерова терапия. Това са помощни такива методи, но едно от основното нещо, което може да ви помогне, е може би спорта и движението и пребиваването сред природата. Това са едни механизми, които включват отделяне на антистресови вещества, медиатори, които добре работят и за нас, за нашите емоции и за нашето здраве като цяло. Отделяне на хормони, които също противодействат на стресовите хормони и по този начин се балансира нервната система, хормоналната система и така може да има наистина много положително въздействие за нормализиране на теглото.